Здравейте, аз съм Фоти Христова от Ирис Имоти. Вие сте с мен в село Бистрица. Бистрица се намира на 5 км от околовръстен път София, в подножието на планина Витоша. Тук съм, за да ви представя комплекс от 8 къщи. 4 от къщите са на етап завършен груб строеж, нанесени в кадастъра. Това дава възможност на тези от вас, които искат да ползват ипотечен кредит, да включат банката в финансирането на имота и съответно закупуването. Всяка къща е с разгъната застроена площ 301 квадратни метра и прилежащ двор 150. Сега предлагам да влезнем вътре, за да разгледате къщата отвътре. Благодаря ви! Хайде да влизаме! Вече сме в едната къща. Това е сутеренен етаж. Започваме от гаража. Виждате, той е огромен. Поне 4 автомобила или най-много 4, аз не съм шофьор, не мога да кажа, но според колегите 4 автомобила спокойно биха паркирали тук. Заповядайте, за да погледнете и другите части. Освен големия гараж, в сутеренната част имаме разположен самостоятелен санитарен възел и едно голямо помещение, сервизно, в което е предвидено да бъде монтирана термопомпа за отопление и топла вода, която захранва цялата къща. Сега отиваме на горния етаж, за да видите там за какво става дума. Френски прозорци, панорама и огромна дневна. Вече сме на първия етаж. Заповядайте. Направо влизаме в просторна дневна със светъл кухненски бокс. Кухнята е разположена в тази част на стаята с прозорец, който дава светлина изцяло към кухненската част и това е едно голямо удобство за домакини. От френските прозорци е предвидено да излизате директно на двора. Както казах, той е 150 квадрата. Когато двора бъде готов, ако тази къща все още е свободна, вие ще видите как точно ще излезнем на двора. За момента само си го представяте, а на следващата къща ще ви покажем какво всъщност представлява двора и за какво говори. В тази част виждате как има достатъчно пространство, за да се разпредели кът за хранене, място за отдих и да се почувствате уютно и комфортно. Самия етаж разполага с още 2 помещения. В тази къща са 2, в съседната къща е 1. Ще се опитам да ви покажа и него. Това е въпрос на виждане, но вие имате право да съответно да прецените как точно да използвате пространството. Не по-малко важно е санитарното помещение на първия етаж, който също е с прозорец и е с достатъчно добра големина и пространство, така че да бъде обособен кът както баня, така и тоалетна. Заповядайте! Отдясно на мен виждате ниша, която е предвидена за огромен вграден гардероб. Направо влизаме в една спалня или стая за гости, а защо не и кабинет. Пак с френски прозорци. И насреща искам да ви покажа още едно помещение, което да, на пръв поглед изглежда по-малко, но също би могло да върши работа за един прекрасен кабинет. Тези 2 помещения биха могли да се обединят в едно огромно, което вече го има в останалите къщи, но тук в тази е предвидено по този начин. Искам да ви покажа панорамата. Това, което виждате отсреща, е гледка, която си заслужава. Вече сме на 3-ти етаж, втори жилище. Тук имаме 3 спални помещения и 2 санитарни, така че заповядайте да видите. Първо ще ви покажа едното спално помещение, което е със самостоятелен санитарен възел. Бих искала да отбележа, че санитарният възел също е с прозорец. Мисля, че това си е предимство. Големите прозорци дават възможност на имота да бъде по-слънчев, по-светъл и да създава повече уют и топлина. Виждате масивната стоманобетонна конструкция. Ето тук искам да покажа втората спалня. Държа да отбележа, че от тук също има панорама. И разбира се, може да излезнете на една, по-малка тераса, но сравнително приятна, с уникална гледка. На този етаж остава да видите 3-та спалня. Но преди това може да надзърнем и да погледнете второто санитарно помещение.
3 спални, 2 санитарни помещения. Това е третата спалня. Тъй като няколко пъти повторих за гледките и панорамите, пак ги имаме. Просто няма как да ги нямаме. Ние сме все пак в Бистрица. Сега е момента да отбележа, че дограмата е алуминиев профил, троен стъклопакет. Другото важно нещо, което е така, за повечето хора е интересно като момент, покрива на къщата е конструиран така, че би могло да се монтира 25 кВт фотоволтаични панели. Това може да ви даде възможност да бъдете независими, ако не изцяло, то в частност от енергодружествата в България. Мисля, че този имот заслужава вашето внимание. Мисля, че все още имате възможност да изберете коя къща точно е вашата. Ако искате да разберете повече подробности относно квадратури, етапи на строителство, как точно се правят нещата и как точно би могла да ви финансира банката, може да ми се обадите на телефон 0876 80 8124 или да потърсите в сайта на Ирис Имоти. Благодаря ви, че бяхме заедно, пожелавам ви хубав ден, бъдете здрави и очаквам вашето обаждане. Всичко добро!